Снимка ли? Да кажете само какво беше усещането. Тестването беше превъзходно. Пожелавам на всички мои колеги да изпитат това усещане и това удоволствие от мощната машина, защото 1000 коня са нещо много сериозно. Пожелавам да се качат вътре. Виждате какво прави този автомобил. Разбира се, той е пригоден за това нещо, но пожелавам всички да изпитат това удоволствие. И успехи, пожелавам и здраве на тези хора. Приоритет за правителството е безопасността по пътищата. Имаме много амбициозна и сериозна програма. Тя вече е в действие. Вие разбрахте, че закона за пътищата ще го делим на 3. Така че в момента този закон не работи добре. И сме сигурни, че в това, което направим и ние го разделиме, и доста други институции ще поемат твоята част от ангажимента към него. И за това аз ще ви информирам, няма да остава никого без информация, особено вас медиите, и бъдете сигурни, че ще направим нещо, така че всички тези млади хора, които загиват по пътищата и ранените, Да не се случи. Да се